И здравейте, приятели, аз съм Флеков, тук сме с 3D Брил в пети епизод. Здравейте! Това тук сега е Minecraft да Pro Skyblock, както Флеков каза сега пети епизод. И продължаваме. Да, като... С един много интересен текстчър пак. Ако ви хареса, пишете в коментарите и ние ще го изпратим. Да. Текстчър пака се казва Jamera Craft. Значи почти всичко е реално. Водата е много реална, безкрайната вода. Кажем нещата в честа. Да, фурната мен лежи най-много кефи и луната. Луната е направо уникална. Фурната, това тук има някакви картинки и глупости. Не, на фурната е на workbench-а. Да, на workbench-а. Тук сега в това, ето примерно гъбите как изглеждат. Аз събрах 5 стака кабелстон и сега смятам да направя една платформичка за Tree Farm. За какво? Ако някой се чудят какво е Tree Farm, означава... За дървета ни. Като малка наша горичка. Да, ето клея е много як, редстоун е много як, дърветата, всичко. Флеков, аз сега ще проверя нещо. Да... Захарта, както са динята е яка. Динята на мен лично от айтемите най-много ме изкефи, защото изглежда като реална диня и толкова ми са приели, че изядох. Вече съм изял 9 диня. Карай сега кочевка. Ти го направи, пак аз го да правя. Ела да им покажеш. Ние ще ми помогнем само от чакай да довърши това наше разширение, защото преди бяхме почнали тук да разширяваме. Епизод 4. Както помните от епизод 4, чакай само да намерим горе-долу средата. Ами ти ги брой, бе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21. Значи... 22. 21 е. Значи средата са пада, раздели го на 2. На 11-то. 11-то, да. Саплингите са много реални, като истинско дърво, само да кажа. Сега си... Тая платформа трябва да натискам здраво шифта. Много ясно. Сега си махнах чатове и всичко, за да им покажа долу-горе. Айтамите, такива работи. Може да при тебе. Шугара... Ето тръстиката как изглежда. Леко, би ли направил малко факли, за да осветяваме тук, да не се останават много монстъри по пътя? Факли, аз май нямаме въглища. Направи чаркол. Добре. Имаме 30 дърво, ще направя 4. Смятам да го направя почти към максимума на разширение на острова ни и това нещо и да продължа. Така печката пече много яко. Само да кажа. Ела да видиш бързо нещо. Ела бързо да видиш нещо. Бързо. Виж как пече, все едно има пуйка вътре. Много яко. Ето луната от още по-близко. Колко е яка, реална. Слънцето... Луната е най-хубавото нещо от нас, което ние много харесваме. Както се ела да го видиш отгоре, сякаш от стъкло. Не, той не е сякаш от стъкло, отгоре е направен като истинския кактус да е кръгъл, а пък отдолу е квадратен, затова е така. Той и дървото е така. Внимай бе, внимай малко. Карай се. И спечи са. Сега имам 5 кол и 4 чаркол. Кой да използвам? Направи на факлички. Ще осветим само пътя. Ама всичко ли да правя на факли? Уния хищните се раздели и там дета до нас. Изобщо нямат разбитък. В другия ни Skyblock, който ви показахме в епизод 3, има някакви тапанари, дето много са развили. Да, сме надминали, зато и че ако ги видим някъде, ще ги прецукаме. Ей! Снимаме клип все пак. А не...
Така направих 24 доча. Извинявайте, зрители, за моята глупост от Мелбо. Сега само да кажа, в миналия епизод имахме още една лава, само че заради моята глупост паднах от света и я загубих. Голям Това праз. беше между епизодите. Да, това беше между епизодите. Вече стигнах границата. Така. Значи... Значи, развитие. да, в миналия ни Skyblock, като играхме, мислехме, че може да ограбваме другите, само че има някаква бариера от не знам с колко купчета. Флеков, погледнете там. Колко са развити тея. Да, бе, развити са и кой имат пръст, огради и такива работи. И тъкви. И ние имаме. Има си къща. И от пръст. Ние нямаме. Къща от пръст. Еми ние може да направим. Ти видя ли колко бързо направи 5 стака за 5 минути преди клипа? Ти почна да ги прави за... Да ти помагам ли с нещо? Две. Ами няма нужда. Защото аз съм в момента на F1 и едва виждам. Човек, това го направих 5 купчета, сега от това купче ли да броя 5 или ето от това следващото да броя 5? Де да знам откъдето искаш броя 5? Може би от тук. Хумаре, аз ще гледам. Бе... Ти какво ще правиш? Нищо. Кажи какво да... Направи малко стълбички да оградиш, дървени стълби да оградиш кактусовото. Гон, да, сега. Кактусите. Да, Ще добре. е по-добре. Да се поукрасим малко, бе. Добре. Окей. О, не, трябва да махна едно купче. Трябва да е едно купче навътре. Иначе няма стане квадрат. Майче. Те колко преди ни трябваха? Где да знам, сега ще направя 8. Между другото ще имаме един саплингов излишък. Карай, кой че И покажа. сега без да искам изгубиха няколко кабел. Падна от света, защото чупя за кирката. А, Ето ви малко. След пазлата. сори, ще ми това. Да, човек, направил съм го правилно. Сега правя едно празно място за пръста. Виж как измислих да правя средния ред. Изчакай малко и сега ще дойде. Сега обаче тук ще имаме проблем с пръста. Затова се опитам да я обера по някакъв начин. Прави бе. Опитвам се да обера пръста, защото ще я загубим иначе. Ще го замена с кабелстоун. Само долу се снима едно пръст, дай да го вземем. Фък! Напиши бързо и слон. Готово е, готово. Помогна. Само да видя как са ми разпределени айтемите, добре. Да, ама това пръст, после ще го събираме. Служи кабел... Що го чупиш, човек? Аз как просто да направя място за стълбите? Сега чакай, аз се оправям. Ти си правиш работата. Добре, просто аз нарочно го направих това сега. Само да оберем целия ред, тъй като квадратите, нали разбираш идеята ми? Да. Само, че и тая тиква тук ще я махна. Покажи им динята в цял размер. Ей сега. И за наше щастие имаме 41 пръст, затова че ще можем да се правим и други термички. Опа, направих една тапанарска грешка. Ко направи? Без да искам, щупих пъмкин семето. И трябва да расте наново. Те наред ли си? Чай да им покажа динята. Ето динята е съвсем оригинална диня. Само ли е квадратна? Да, и като я щупим, ни се получават
хубави парченца диня, както всеки ги познава. Така се ги гледам, огладнявам. Нали? И аз. Ти ял ли си диня? Ти ял ли си диня наскоро? Не, Ами аз вчера ядах. моля те. Ама не! Не, аз не ядах много, аз изядах... аз изядах една хапка, то не беше много. Защото тя се беше развалила. А! Много ми харесва за сега началото на Трин Фарма. Ей, спрях водата, бе. Кой спря водата е? Аз. Ко правиш, бе, бунак? Аме, мъкни, е. Запълни тук водата. Защо да го запълня? Служи водата тук. Аз нямам вода. Взими кофа. Нямам вода. Така, това е готово. Само, че платформата защо е по-голяма от нашия World? А? Ами така. Ами не, защото тук е разширена с едно блокче. Пък не трябва да е така. Ти ко направи тук, ей? Где бе? Тук какво ще направя? Каква е тая глупост? Платформата е. Даре, ама ти не си я довършил. Знам. В момента я правя. Аз ще предавам как се прави такава платформа. Чакай само да довърша тука. Аз си сега изойда. Направо, ако искаш ти да не си саплинги, за да сееш. Ами точно за това отивам. Направо мислим еднакво, човек. Значи, нашата идея е да направим такова нещо от 20 саплинга, само че имаме 21. Сега... Би донесъл малко пръст. Да. Само остави тук такова. Кой искаш? Малко пръст да донесеш ще ми трябва. Ще я донеса всичките. Какво? Ще я донеса, викам всичките 41 дърта. Мърт. Ела сега тук на широкото да ти я дам. Само чакай да довърша тук платформата. Аз я фърлих вече. Пръст. Обичам пръст. Не се обрей всичката. За кеф. Чекай, що ги правиш така, що не ги правиш на ширина? Какво? Що не ги правиш на ширина, ами ги правиш към острова? Ами аз в момента ги правя да са... Аз мисля да е това само. Само и това сега на ширина. На миналата ферма ни беше 3. На миналата ни ферма ни беше 3 на 3. Сега колко ще е 4 на 4 или как? 5 на 5. Не бе, виж сега. Блоковете от пръст бяха на миналата ферма 3. Тоест 1, 2, 3. Само, че тук сме ги направили 4. Тоест ти си ги направил 4. 4 на... А пък иначе на всеки реч ще има по 5. По 5. Значи 4 на 5 ще има. Ами да. Дървета. Тоест 20. Виж как го измислих. Много си бил умен. Най-накрая да го кажеш. Кога не съм го казал? Вижте го как седи. Още малко се накаш. Аз сега тук ще направя, като направиш още един ред. Виж как се справям добре. Дай, искам зрителите да видят как го правиш. Защото ще паузирам клипа за малко, докато го направиш такива работи. Искам само да видят как се прави. Бъде луната като заразил добре.